Сега едно забавно видео. Този спринтер има проблем с клапите отгоре. Не пуска хубаво въздух на стъклото. Сега студа не иска да изчисти хубаво стъклото. Работата е там, че трябваше да направим ето това. Трябва да свалим арматурата. Сега изглежда плашещо, но не е толкова сложно. Значи, това, което трябва да направим, е да махнем абсолютно всичко от това нещо. Като започнем от кори отгоре, решетки, клапи навсякъде, задухалки, джапката, централната конзола. Махаме тук мисля, че нямаше нищо скрито, но около волана трябва да махнем корите, за да се освободят тези болтове, и отгоре абсолютно навсякъде табла, решетки, всичко, което има, трябва да се развие. Има няколко централни болта, които държат самата конзола. Тук също отдолу мисля, че беше. Общо взето, откачате всичко и полека надигате, за да видите къде държи. На много места има, мисля, че този беше такива захвати, където държат въздуховодите. Те също трябва да се откачат, за да може това нещо да излезе. Излиза, не е толкова трудно, просто е доста разглабянето, но не е трудно. Трябва да стигнем до това положение. Сега ще извадим всичките тези, тук съм го свалил, тези болчета, и ще пробваме да оттулим капака отгоре, тъй като ето какво е положението при нас. Този лост, тук има някаква клапа вътре, която все още не знам на какъв принцип е, но лоста, който е някъде тук, беше изваден. Сега не мога да намеря, ще ви го покажа после. Реално, подобен на този, се движеше свободно. Общо взето нищо не натискаше, нещо има откачено явно, така че ще мъчим да отворим капака отгоре и да видим какво става вътре. Сега освободихме навсякъде, виждаме тези жълтиника от болчета, и вече можем да надигнем горния капак. Сега този кабел малко пречи. Тук го освобождаваме, ще го освободим от тази щипка. Тук веднъж сме го освободили от тази и от тази, за да можем да надигнем кабела и да освободи капака, за да можем да вдигнем и да видим какво става. Ето какво представлява захвата на клапата. След малко ще го снимаме по-хубаво. Значи лоста бута наляво и надясно, мисля, че сега ще проверим след малко. По принцип, къде отиде? Лоста не беше откачен. Ето лоста. Той седи ето така. Тази част влиза вътре, но беше откачена. Сега ще я закачим и движи наляво и надясно две рамена пластмасови. Реално успяхме да подкараме в дясната част, те са две клапи, в дясната част успяхме да подкараме въздуха, но в ляво не тръгваше и явно самия лост, когато се е откачил, клапата е останала отворена. Сега тя се вижда. Сега да пробвам да ви я покажа. Ето я. Така, тази клапа е останала отворена. Когато бутнем на другата страна, сега малко с една ръка е трудно, но така. Тази се движи, но другата беше останала затворена. И трябва да напръскаме ето тези тук втулки, където реално клапата лежи от двете страни, защото тази беше забила. Не се движеше изобщо и затова е останала затворена, и затова лявата страна нямаше никакъв приток на въздух. Така, ще освободим кабела, ще надигнем този капак. Сега искам хубаво да ви покажа лостът. Ето го. Движи се наляво и надясно. При движение наляво и надясно отваря и затваря клапите едновременно. Така че ще нанижим хубаво този лост тук, където си има място, тъй като не можах на място, както всичко е изгубено, не можах да го вкарам, тъй като натиснем напред и се движи. Няма как да го хвана, без да съм разгубил, няма как да го хвана, да го придържам назад, за да може да влезе лоста. Пръскаме навсякъде и започваме да сглавяме.